веднъж ще видиш, аз съм в зоопарк и ще ви покажа какво има. Върнем камерата да видите. За сега нищо интересно. Ето тук. Това е пиленце. Малко. Не знам какво е. Ето така. Останете до края, защото ще видите и маймуни. Обикновени кокошки. Има и петли. Всякакви. Хора, тук може и да има мечка. Хора. Тук може да се намира мечката ли? Тя може да е вътре. Не закачвайте. Не качвайте деца върху оградата, защото има мечка. Може и пък и да е там. Не знам, хора. Но щеше да се струва, ако бяхме видяли. Може пък и да се крие в него, на пещерата си. О, хора! И тук има мечки. В момента са легнали да спят. Не знае как пие водичка там. С лапичката си, такова пие водичка. Много са опасни мечките. Това сигурно е женската. Виж на какво прави. Хора. Снимай, на видео я снимай. Да, снимам на видео, ще го кача в YouTube. Ето хора, вижте как мечка пие вода с лапа. Хора, това просто... Това е нещо, което не може да се види всеки ден. Особено пък ето такова страшилище за животните. Буквално... Вижте как пие вода с лапичката си. Хора, това е просто... О, мале хора, колко е голяма, не мога просто да ви опиша. На камера изглежда, че е малка, но всъщност като я видиш в реални очи е по-голяма, отколкото си мисля. Хора, мале какъв е хищник. Мале. Не, това не може да се види всеки ден. Това е на клипче е малка, но също като видиш в реални очи е много голяма. Мале. Мале хора. Това мога да го гледам всеки ден. Това е мечката. Това е хора, просто не може да се види това всеки ден. Ето тук е женската, която е по-малка, отколкото си мислех. Те са излязли от пещерата си. И вижте само колко е нагоре това нещо. И ето това там е тяхната пещера. От върха до тук просто... Това ще е много хубаво. Сега спри, после пак.